Какви са ползите от ето тези зрелищни електроцентрали с течна сол? Ще обучим ли скоро делфините да събират пластмасите от океаните вместо нас и пред какъв неочакван проблем е изправен Париж? Това са само част от темите за новия епизод на Clash News. Останете до края. Бил Гейтс натиска богатите нации да ядат лабораторно отгледано месо. От край време технологичният магнат Бил Гейтс постоянно намеква, че трябва да се направи нещо срещу глобалното затопляне, като последната му атака от 2022 засяга отглеждането на крави. Милиардерът открито съветва богатите нации да преминат изцяло на синтетично говеждо месо и да се откажат от истинското. Според него това ще намали отделянето на парникови газове и ще помогне да се спаси планетата. Само че в изявлението си така удобно е пропуснал да каже, че инвестирал солидна сума в компаниите, занимаващи се с производство на лабораторно отгледано месо. След кратко Google търсене открих статия, публикувана през юли 2023, където лъсва истината. Оказва се, че той е вложил немалка сума в такива специализирани лаборатории. Гейтс смята, че правителствата трябва да принудят хората да ядат изкуствения протеин. Преди години, ако си спомняте, страшно много се шумя, че кравите и добитъкът като цяло допринасят много за глобалното затопляне чрез метан и там, нали, цялостното им отглеждане, но реално се оказа, че в САЩ отговарят само за 2% от парниковите газове. Бил Гейтс отнесе критика, че ако е толкова заинтересован за климата, той може да се съсредоточи върху енергетиката и транспорта, които отговарят за цели 54% от парниковите газове. Между другото, милиардерът изкупува огромни количества земя, превръщайки се в най-големия земевладелец в САЩ, и ще видим какво ще му штукне скоро с това. Изкуствено зачеване. Израелски учени създадоха човешки ембрион с стволови клетки, без да използват яйцеклетка, сперматозоид и дори матка. Изследователи са създали същество, подобно на човешки ембрион, моделирайки единствено стволови клетки. Отглеждали го до 14-я ден и дори е отделял хормони, които дават положителен тест за бременност. Учени разказват, че така спокойно ще могат да провеждат експерименти, разбирайки, например, какви са причините за спонтанен аборт, без да се налага да използват истински ембриони и майки, което би било неетично. Интересното е, че от 120 опита с стволови клетки, в 1% от тях се наблюдава спонтанен генезис и превръщането му в същество, наподобяващо човешки ембрион. Представяте ли си един ден да има такива бебета? Дали ще са наистина пълноценни същества с душа, ако са отгледани в лаборатория? В Барселона пък вече има робот, който инжектира сперматозоид директно в яйцеклетката, като целта е да гарантира 100% бременност. Така оплождането ще е извън майката и ще е много по-евтино от инвитро. Сега искам да ми кажете, ама напълно честно долу в коментарите, според вас редно ли е да се бъркаме в природата? Пишете ми. Делфините ще почистват океаните. Замърсяването на океаните и моретата е голям проблем и каквито и усилия да се полагат за разрешаването му, за сега ефектът не е голям. Типично в наш човешки стил, ние се опитваме да намерим някой, който да свърши мръсната работа вместо нас. Според Discovery, делфините са вторият най-интелигентен вид на планетата и те могат да бъдат тренирани да почистват океаните. Вече е проведен успешен опит в Института за изследване на морски бозайници в Мисисипи. Там треньорите научили делфините да помагат при събирането на отпадъци от басейна, в който живеят, като за всяко донесено парче буклук, животните получавали риба за награда. Всички делфини много бързо схванали възможността да получават лакомства и направо излъскали целия басейн. Успехът на експеримента показва, че се отварят нови начини за почистване на световния океан и делфините могат да се включат в опазването на природата. Макар че за сега идеята е все още в зародиш, биолози разглеждат различни начини да я приложат. Скоро сигурно ще видим специални съоръжения за обучаване на делфини-чистачи. Знаете ли, че може да подкрепите канала ми, като използвате моя линк за Озон?
Просто преди всяка покупка изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или още сега го цъкнете от линкчето в описанието. Наистина не ви коства нищо, но така помагате изключително много. Иначе промокода за Ardas си остава The Clashers. Благодаря ви. Централи с течна сол. Китай и Мароко вземат лидерството в иновативна технология, базирана на слънчевите лъчи, като този тип соларни централи могат да генерират електричество дори след залеза. Съоръженията са наистина впечатляващи и огромни като територия, но най-интересното е, че използват течна сол, за да оперират. Огледалата насочват лъч към 240-метрова кула, като там има камера, в която солта се нагрява, тя прави пара и задвижва турбина за производство на електричество. През деня огромни огледала следят слънцето, концентрирайки лъчите му към кулата, пълнейки резервуар с гореща течна сол. А през нощта тя се охлажда, продължавайки да отделя пара и да се връща в студения резервуар. Температурата на върха на кулата достига до 550 градуса Целзий. Новите китайски централи от този тип достигат до цели 100 мегавата, което си е наистина вау. Върнаха най-ценната космическа материя. Чували ли сте за астероида Бену? Това е един от близките съседи на Земята, с диаметър от 500 метра, а орбитата му е предимно между Марс и Земята. Това между другото си е сравнително близо до нас и се смята, че е един от създаващите опасност за сблъсък с нашата планета. Бено е кръстен на птицата, съпровождала бог Озирис в египетската митология. Миналия месец проби от повърхността му се превърнаха в най-ценната космическа материя, добивана някога. Това е първата успешна мисия не само на НАСА, ами на цялото човечество като цяло, за вземане на проба от астероид. Материята е около 250 грама и съдържа черен прах и камъчета. За астероида се смята, че е над 4,5 милиарда години и съдържа градивни елементи от зората на Слънчевата система. Това между другото може да помогне да установим как точно се е сформирала Земята и по-важното, как е възникнал животът на нея. Между другото, използвани са разработки и на двама български учени. Специалната капсула, докоснала Бену, беше част от космическия кораб Осирис Рекс, с когото пътешестваха из космоса от 2016. Очакваме скоро да публикуват резултати. Бъдещето на мотоциклетите. Хонда подаде документи за патентоване на мотоциклет, управляван с силата на мисълта. В каската са разположени невронни сензори, които улавят мислите, т.е. мозъчните вълни на моториста. След това ги изпращат на бордовия компютър, който ги дешифрира и подготвя машината да е максимално готова спрямо това какво мисли водачът да прави с нея. Мотоциклетът ще може по-лесно да прави екстремни, даже незаконни в повечето държави маневри, като вдигане на една гума и дрифтове. Това между другото си е вписано в документите за патента. За да работи мотора, той трябва да разполага с супер сложни системи за събиране на данни. От Honda смятат, че така новият им модел ще е много по-респонсив и ще е готов за идеите на моториста предварително. И така, стигнахме до средата. Оставете по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно. И да продължаваме. Хибрид между човек и маймуна. Силно обезпокоителна новина разтърси етиката в научните среди, след като американски и китайски учени признаха за успешно имплантиране на човешки клетки в ембрион от маймуна. Хибридното същество е отглеждано 20 дни и като цяло целта е един ден те да дават органи за трансплантация и да се използват за лекуването на различни болести. Най-интересното е, че дори и хората зад експеримента признават, че не знаят точно какъв организъм са създали, защото повечето ембриони не доживяват 2-3 дни. Това повдига въпроса как да бъдат третирани, като хора или като маймуни. Но и в двата случая етиката е прикована до стената. В момента ги определят като химери и учените ги унищожават на 90-тия ден преди да са развили нервна система и ментални способности.
Изследователите се притесняват, че ще създадат маймуна с менталния капацитет на човек, което вече би било страховито. Какво се е случило в Сахара? Напоследък темата за странната и бърза трансформация на Сахара отново е на дневен ред. Ако следите видеята ми, то със сигурност знаете, че преди е била покрита с обилна растителност, а сега е просто 9 милиона квадратни километра пустош. Нещо между 8000-та и 4000-та година преди новата ера се случва и трансформацията от зеленина към пясък е значително по-бърза от предполагаемото. Според някои, разковничето може да бъде открито в окото на Сахара. Тази местност в Мавритания е известна като структурата на Ришат и е с диаметър от около 50 км. Появата на концентричните кръгове се смяташе, че е вследствие на удар с астероид. Но канадски екип доказа, че няма следи от удар и че всички скали са си от земен произход. След това станало ясно, че тези подозрително неестествени кръгове са вследствие на водна ерозия и цялата структура, която днес е на 450 метра над морска височина, някога е била морско дъно. Следи от течаща вода могат да бъдат видени навсякъде, което свидетелства за мащабни реки от миналото. Вероятно, с тяхното пресъхване може да се обясни бързата трансформация на Сахара. Има и теории, че именно там се е намирала и Атлантида. Откриха огромен мегалитен комплекс в Испания. Преди време испанците втрещиха света с откритието на странен каменен комплекс с повече от 526 мегалита и веднага се оказа един от най-големите в Европа. Камъните са намерени в парцел, предназначен за плантация с авокадо. Преди да издадат разрешително обаче, местните власти поискали археологическо проучване, вследствие на което се натъкнали на странните обекти. Най-старата група мегалити са издигнати през втората половина на 6-то хилядолетие преди Христа. Освен тях в комплекса има долмени, менхири, могили, подобни на ковчези каменни кутии, наречени цисти, както и два кромлеха. Височината на камъните е между 1 и 3 метра. Изправените са подредени по обща ос в 26 реда. Само да напомня, че кромлехът е каменен кръг, също като този, който снимахме в Родопите, а долменът е постройка от два или повече изправени камъка с плоска плоча отгоре. Всичко е разположено на хълмове с гледка на изток за наблюдение може би на изгрева по време на лятното или зимното слънцестоене. Напаст налази Париж. След нашествието от плъхове, което между другото все още продължава, Париж е налазен от нова напаст. Тези гадинки са плъзнали навсякъде само 10 месеца преди откриването на летните олимпийски игри, които, както знаем, през 2024 ще се проведат във френската столица. През лятото хотели, апартаменти, киносалони, че дори и метрото съобщиха за проблема. Вече дори спират фериботи за дезинфекция, като например този от Марсилия до Танжер в Мароко. На хората им било забранено да слязат, докато те и товарът не бъде почистен и дезинфекциран. Това е направено с цел да се попречи на френските дървеници да налазят северноафриканската държава. Пристанищните и здравните власти на Танжер са въвели протоколи за наблюдение, за да открият и предотвратят разпространението на дървеници и от други кораби, пристигащи от Франция. За момента парижките компании, занимаващи се с дезинсекция, са претрупани от работа и не могат да смогнат. Вероятно климатът през това лято е бил напълно подходящ за усиленото им множене. Сферата отвътре. Помните ли, в един преден епизод ви разказах за новото бижу на Лас Вегас, което изглежда феноменално отвън? На 29 септември беше официалното й откриване с грандиозен концерт на U2 и ефектите вътре направо шашнаха всички. Сферата събира до 20 000 души и присъстващите наводниха социалните мрежи с уникални кадри от шоуто.
Екраните с висока резолюция обгръщат публиката и визуализациите очевидно смаяха всички, защото се вижда море от записващи телефони. Имаше ефекти на минаване през портали, на пътуване през облаците и на напълно дигитален свят. Тя разполага с цели 165 000 говорители и звукът е същия както на първия ред, така и на последния. Отделно има секции с вибриращи седалки, устройства за генериране на вятър, както и на миризми. Общо взето едно 5D изживяване. Насладете се малко на тези кадри и да си пожелаем един ден да го видим наживо. Това беше днес, приятели. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канал от кръгчето с моята снимка, е там горе, пък ако ви се гледа друг епизод, цъкнете на правоъгълничето под него. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!